Здрасти, мама, как си? От кога не сме се виждали? Обеща да се обаждаш по-често. Нали те помолих? Как си? Храните ли се там? Ядеш ли? Ядеш, Боже. Писанки имаш под очите. Ужас. И толкова много си измършавял. Ти не спиш вечер. Спите ли? Не спи. Обикалят ли дискотеките? Но може ли с това поведение, обе, оправете го малко? Какво става тук? Майко, искам да ти представя на Франческа. Запознахме се тук на Еразмус. Чао! Чакай малко, ще извикам баща ти. Ела, бела, ела, Мишко, какво става тук? Тя ще идва в Бургас на Еразмус и искам да ти помоля да намериш квартира за нея. Момичето ще идва в Бургас? Ти квартира търсиш. Ами елате тука. Елате си вкъщи. Защо бе, маме? Аз ще гледам бебето, не се притеснявай. Не, майко. Бебето не е нейно, но сестра е. Просто нямаш кой да го гледа тази вечер. Аз ще оставам тук и за втория семестър, а тя ще идва преди мен в Бургас. И затова търся някой, който да я посрещне там.